Здравейте отново! Надявам се, че сте успяли малко да си отдъхнете, защото направихме един истински маратон сутринта с много интересни панелисти, с много интересни изказвания, с страшно много информация, която може би объркала малко възприятието на всички възможности и всички посоки, в които системите на образованието, системите на Министерство на труда и социалната политика, както и на иновациите, разработват съвместно с работодателски организации, съвместно с синдикални организации, както и, разбира се, с академичната общност. Но, както обещах, най-интересният панел, поне за мен и поне според мен, е последният. Разбира се, това е така, защото ще видим много практическо приложение на всички възможности и начини, по които могат да се развиват иновациите, къде стои България в това отношение, какъв тип глобални компании оперират в България, ще видим след малко. За целта на последният панел от днешната конференция сме поканили господин Емил Цанков, председател на управителния съвет на ИКТ клъстер във Варна. Заповядайте. Доцент Катя Антонова от катедра Бизнес, инвестиции и недвижими имоти в Икономическия университет на Варна, заедно с главен асистент доктор Павлина Иванова от катедра Аграрна икономика към Икономическия университет на Варна. Заповядайте тук при мен да намерите най-удобното за вас място. Тук ще имаме достатъчно място. Това ще е вашия за смяната на вашата презентация презентър. Така. Също така с нас е и господин Тодор Петков, управител на KBC Global Services България. Заповядайте. И не на последно място по важност, господин Димитър Василев, член на борда на Европейския съвет по иновации. Ето тук ще оставя възможност да имате микрофони. Надявам се, че все още работят. Предлагам да започнем с господин Емил Цанков, както казах, председател на ИКТ клъстъра във Варна. Каква е ролята на този клъстър, когато говорим за дигитална трансформация за бизнеса и работещите в морската столица, а може би изобщо в Черноморския регион? Може би да ни разкажете колко организации са във вашия клъстър като членове, какво правите заедно, можете ли да изведете някакви така по-общи теми, свързани с уменията, с това, което дискутираме днес. Заповядайте. Първо искам да започна с благодаря за поканата към Министерството на труда и социалната политика. Удоволствие да сме тук и да обсъждаме тема, която е много актуална за технологичния бизнес, не само във Варна, а изобщо в света. Чува ли се добре? Чува, по-близичко. По-близо, добре. Започвам с първият въпрос. ИКТ клъстър Варна. ИКТ клъстър Варна обединява организации и експерти, които сме си поставили за цел да направим град Варна център на технологичният бизнес и иновациите в Черноморският регион. Съответно, кои сме ние? Само един момент. Добре, ако може следващия слайд. Я пробвайте пак. Да, благодаря. Кои сме ние? 60 организации членки, 32 пълноправни члена, 27 асоциирани. Вече започнахме да привличаме и стартапи като членове. 30 бизнес организации, 15 училища,
7-те университета в град Варна, като Икономически университет, Технически университет и Висшето военноморско училище са пълноправни членове на клъстъра. Така, тъй като имаме проблем с кликъра, ще продължа по същество и ще прескоча тук няколко от слайда, които бях подготвил. Какво правим? Най-кратко казано, създаваме възможности за колаборация между бизнеса, изграждаме таланти и реализираме потенциала на региона. Това е съвсем накратко мисията на ИКТ клъстър Варна. Виждате кои сме ние. Като цяло това е технологичната екосистема на град Варна в едно с образованието и от тази година вече започваме да работим по-активно и с публична администрация, след като започнахме така да имаме по-ясна визия за това какво искаме да постигнем като цели. Конкретно ще се върна назад към темата, по която сме се събрали. Време е за апдейт. ИКТ клъстър Варна е фокусиран върху създаването на възможности за съвместна дейност между фирмите в клъстъра, но всъщност основната част от усилията напоследък са насочени към образованието и по-скоро от тази от миналата година започнахме по-интензивно да работим в посока средно образование. В момента тече програма Технологичен предприемач. Това е след 2 години концептуализация. Успяхме да стартираме тази програма. Това е програма, която ИКТ клъстър Варна, заедно с училищата, членове на клъстъра, насочва към паралелките, които са профилирани или професионално ориентирани в технологичния бизнес. И това, което всъщност правим, е работим с младежите да развием в рамките на няколко месеца, чрез workshop и работа в офиса на фирмата с ментори по конкретни задачи, да развием техните технологични и предприемачески умения в едно. Като края на април, началото на май ще има едно голямо събитие, където тези младежи ще представят нещата, които са направили заедно с менторите си. И като цяло ще бъде много интересно събитието, защото и ние не знаем какво да очакваме. За първи път го правим тази година, така че заповядайте всички. По-нататък през месеца ще популяризираме, ще пуснем покани малко повече информация за това. Това е ИКТ клъстър Варна. Създаваме възможности, изграждаме таланти, реализираме потенциала на региона. Малко по последната тема, как го реализираме и каква е целта. Като цяло голяма част и от основателите, и от хората, които работят в технологичните фирми в клъстъра, са или са работили, или са живели извън страната и са се върнали във Варна. И голяма част от нас, това, което видяхме, че ние просто не знаем, не се познаваме като колеги. И изводът е, че познавайки се като колеги и популяризирайки това, което правим в града, други такива като нас ще започнат да идват във Варна. Не само за летните месеци. Благодаря. Благодаря, господин Цанков. Вече съм сигурна, че плуването в водите на високите технологии съвсем не е предизвикателство за варненци, щом имаме толкова добре обособена екосистема. Между другото, докато си правехте презентацията, представителите на Икономическия университет град Варна ви гледаха с голям интерес. Със сигурност, ако разширите малко фокуса и по-скоро възможностите за взаимодействие с техните студенти и с една друга сфера, която е сферата на извън образователната система, сферата на обученията на възрастни, със сигурност ще можете още повече възможности за изява да имате в бъдеще. И тук е момента. Да, виждам, че искате да ме... Да, само за половин минута. Икономически университет са пълноправен член на ИКТ клъстър Варна. Ние работим много интензивно с Икономически университет.
През месец срещите на клъстъра са в Икономически университет и освен това всяка година ние участваме активно в старта програмата на Икономически университет, освен всички други неща. УЕВА инициативата, т.е. акселератора на Икономически университет. Имах много снимки в презентацията, просто някой друг ще ги представя. Да, работим много тясно и много целеустремено. Така и трябва да бъде, иначе нямаше да говорим за екосистема днес. Това ми дава повод да се върна към един проект, който се реализира тук от доцент Антонова и доктор Иванова, които работят по темата за това как дигитализацията влияе върху човешките ресурси. И аз мисля, че ако успеем да заредим следващата презентация, те сега ще я заредат, ето я, ще можете да използвате презентъра и да ни представите съвместно какви резултати имате до момента от изследването, което провеждате. Заповядайте. Благодаря много. Първо за поканата да бъдем част от това събитие. Много интересно събитие. И възможността да представим нашия проект, който е на тема влияние на дигитализацията върху иновационните подходи за управление на човешки ресурси. Този проект се реализира благодарение на Фонд научни изследвания. Партньори по проекта са Икономически университет Варна и Фонд научни изследвания. Проекта е на стойност 200 000 лева. Явно. Да. При включването, може би, от кабината на операторите. Благодаря. Какво да кажа за проекта? Първо искам да се похваля с това, че екипа, който разработи това проектно предложение, беше класиран на второ място от около 60 проекта в национално състезание, ако мога така да го нарека. Проектите, които участваха, бяха около 60. Точките, които ни бяха присъдени, са 97,5 от възможни 100 точки. Така че това със сигурност ни дава повод за гордост, обаче и сериозна отговорност за резултатите, които ще постигнем, реализирайки този проект. Споменах, че партньори по проекта са Икономически университет Варна и Фонд научни изследвания, като фонда финансира проекта. Какво ни провокира да изберем тази тема? Това, което всъщност е важно да споменем, може би звучи вече тривиално, но глобализацията, интернационализацията на пазара на труда, сближаването на света чрез информационните технологии, всички тези неща правят света по-различен, правят различен начин на живот, правят различен начина, по който хората общуват, начина, по който хората учат и начина, по който изобщо функционират организациите, управлението на организациите и в частност управление на човешките ресурси, нещо, което е в същността на нашия проект. Темата е актуална, защото се налага да се преосмислят някои от традиционните подходи, с помощта на които досега са управлявани организациите и в частност управлявани човешките ресурси, които знаем, че от години за тях се говори, че са един от важните и може би най-важния актив за организациите. Така че организациите трябва да преосмислят тези традиционни подходи и да намерят нови, иновативни. Това вече се прави, но нашата цел е да ги изследваме и да видим как точно тази дигитализация и тази цифровизация оказва влияние върху тях. Основните неща, които ще трябва да докажем, разглеждайки нашия проект, е логическата връзка между организация, хора в организацията, дигитализация и иновативни подходи за управление на тези хора в съвременните организации, като идеята е да разгледаме няколко сектора и няколко или повечето от дейностите, които
са в системата за управление на човешките ресурси. По-късно ще дадем и примери за някои от нещата, които се случват в тази посока. Фокус, може ли предния слайд, фокус на нашите изследвания ще бъдат факторите на вътрешната и на външната среда, които оказват влияние, които определят успеха или неуспеха на дигитализацията на процесите. Също така ще се опитаме да изследваме и последиците от дигитализацията. Те може да са положителни, може в някаква степен да са и отрицателни, както за организациите, така и за служителите в тези организации. Един от акцентите, на които ще обърнем внимание в нашия проект, е как дигитализацията помага на хората с увреждания да се интегрират в работна среда. Един основен акцент в нашия проект ще бъде този. Екипа на проекта е интердисциплинарен, ако мога така да го нарека. Чуждестранният ни участник е професор Маргарида Родригес. Тя е член на Европейския институт за изследване на висшето образование от град Фав, Португалия. Тя е наш приятел и сътрудник в много наши изследвания, работим заедно. Вторият ни участник, професор Мирослава Пейчева, тя е от Университет за национално и световно стопанство, от катедра Човешки ресурси и социална защита. Доктор Велина Колева от катедра Управление и администрация от нашия университет, Икономически университет. Доктор Радка Начева от катедра Информатика от Икономически университет, тя е тук с нас в залата. Доктор Павлина Иванова, която е до мен, от катедра Аграрна икономика. Двама докторанти от катедра Бизнес, инвестиции и недвижими имоти, Нели Димитрова и Александър Йорданов. Това е нашия екип, който работи вече около година и нещо по този проект. Няколко основни задачи, които сме си поставили, за да изпълним този проект. Основната задача на нас като научни работници е извеждането на ново теоретично знание, т.е. публикации по темата на проекта. Важна задача за нас е да идентифицираме и анализираме някои ключови дейности от управлението на човешките ресурси и съответно връзката им с това, с дигитализацията, как тя оказва въздействие върху тези основни дейности или функции за управление на човешките ресурси. Също така, както споменах, ще изследваме и дигиталната достъпност за хората с увреждания до работното място. В резултат на тези изследвания ще разработим иновационен модел за управление на човешките ресурси, който ще бъде базиран на дигиталната трансформация. Друго, което планираме да направим, разработване на концептуален модел за прототипна информационна система за управление на човешките ресурси. И по-практически насочената ни задача е също разработването на учебно ръководство, в което ще бъдат включени добри практики по отношение на законодателството, на образователната система и на управлението на организациите, като тук предвиждаме да ползваме и чужд опит от нашия участник, от нашия чуждестранен участник. Това като основни задачи на проекта. Доктор Иванова ще продължи. Методиката на проекта, това, което така сме заложили да използваме и прилагаме като методика, разбира се, ще използваме различни научни методи, съответстващи на подцелите и хипотезите, които са предвидени в проекта. Разбира се, предстои да проведем различни анкетни проучвания, фокус групи. Ще се използват и методи и подходи от областта на компютърните науки. В работната програма на проекта е залегнало и провеждане на експериментални проучвания със специализирана апаратура, която съвсем скоро закупихме. Ще бъдат проведени поведенчески и когнитивни изследвания. В
това число на хора с увреждания във връзка с изследването на дигиталната достъпност до работното място. До сега екипът ни е участвал в 6 научни конференции от началото на проекта, като последната конференция, на която участвахме, беше миналата седмица в град Рим в Италия. Имаме към момента около 12 научни публикации. Какво конкретно, така като обобщение, може да посочим от научните изследвания, които сме направили до сега? Разбира се, все още сме на етап теоретични изследвания. Реализиран е модел за класификация на научната литература, базиран на методите на изкуственият интелект и Data Mining за автоматизиран анализ съдържанието на научни публикации и съответствието им към темата на проекта, като моделът е апробиран с публикации в областта на дигиталната достъпност на работното място. Също така разработен е от членовете на екипа и метод базиран на AHP за евристично оценяване на ползваемост и достъпност на HR софтуер, а в така направените теоретични проучвания на литературата в областта на управлението на човешките ресурси и иновативните подходи сме идентифицирали 3 основни тенденции, а именно, че иновациите при управлението на човешките ресурси могат да бъдат качествено нови политики и практики. Също така, че организациите адаптират или променят своите политики и практики за управление на хора в отговор на промените във външната среда. И така третата тенденция е тази, че политиките и практиките за управление на човешките ресурси могат да бъдат предпоставка за това самите организации да се променят и да бъдат иновативни. Така, една част от предизвикателствата и всичко, което сме проучили до момента, е свързано с развитието на човешкият капитал, споделянето на знания, развитие на приобщаващата организационна култура, усъвършенстване на работата в екип, развитие на приобщаващото лидерство, а пък така друга част са свързани изцяло с дигитализация на функциите по управление на човешките ресурси. Така тук доцент Антонова може да даде някои конкретни примери в конкретни примери от функциите на управление на човешките ресурси. Вече поостаряла, може би, функция, но дигитализирана. Набиране на кандидати през социалните мрежи. Тук е интересно да съобщя, че е направено изследване сред голям брой работодатели. Те споделят, че 94% от тях набират персонал през социалните мрежи и че 49% от набраните през социалните мрежи кандидати превъзхождат по качествени показатели хората, набрани по стандартния начин, по стария начин. Също така, като пример в функциите за управление на човешките ресурси може да бъде посочено и използването на софтуерни продукти, които улесняват подбора на персонал. Те обработват големи количества автобиографии, мотивационни писма и препоръки, а също така правят и предварителната селекция по документи на кандидатите. Интересно се случват и някои автобиографии, които вече са придружени с видеоклипове и с кратки филмчета. Също така обяви за работа, които са придружени отново с видеоклипове. Изследване доказва, че тези обяви за работа, които са придружени с видеоклипове, са гледани 15 пъти повече от стандартните обяви за работа. Също така иновативен подход е онлайн преживяването чрез VR, чрез виртуална реалност,
кандидатите за работа преминават през онлайн преживяване, което им дава реалистичен преглед на работата и на организацията, за която кандидатстват преди да са наети на работа. Докато кандидатите за работа преминават през това преживяване, всъщност на база на действията, които извършват, се събира нужната информация за техните умения и за техните качества. Т.е. да влезем в обувките на професията, която евентуално ще упражняваме и можем предварително да знаем дали това ще ни харесва или не. Иновации в дейността по обучение на човешките ресурси. Това е отчетено преди години като революция в образователния сектор, защото знаем и кризата, която ни сполетя, направи така, че учебният процес да не приключи, да не прекъсне, той се случи и то много добре. И тук пак няколко факта. Първо, че онлайн обучението се оказа 50% по-евтино от традиционното обучение и освен това има екологичен ефект, нещо, за което напоследък доста говорим. Екологичен ефект в смисъл, че консумира 90% по-малко енергия и намалява с 85% емисиите на вредните емисии. Друго, което като функции мога да изредя много наистина, защото изследванията ни продължават и се сблъскваме с нови и нови неща, но още нещо, което искам да споделя, иновации в управлението на човешките ресурси чрез използване на организационната култура, привличане на таланти, хора, които мислят различно, мислят иновативно, насърчаване на приобщаването и разнообразието на работното място. Да има различни хора с различни идеи и нещо за мен много важно – насърчаване на поемането на риск. Служителите да могат да дават идеи, да рискуват, да не се страхуват от последствията, да имат възможност и това може да се постигне чрез политика, която възнаграждава добрите иновации и учене от неуспехите, ако иновацията не се случи. Но във всяка организация трябва да бъдат предвидени такива средства, дори и за неуспешните иновации, но иновации трябва да има. И може би едно последно нещо, което ще споделя с вас – управление на изпълнението. Отново, чрез софтуерни предложения, всеки служител и всеки работодател да може да следи напредъка на изпълнените задачи и да дава обратна връзка. И служителя да получава тази обратна връзка, и работодателя да има възможност да получава тази обратна връзка. Аз сега провокирам нашите колеги от практиката, защото те най-вероятно много от тези неща ги правят. И може би правят неща, за които ние не знаем, но ние ще ви посетим във връзка с нашия проект. Да. Ами, само ако може един слайд назад да се върнем. Това, което така до момента сме реализирали по проекта, един workshop, който проведохме есента, отново с цел да срещнем нашите студенти с представителите на бизнеса. Те имаха възможност да решават реален практически казус в областта на управлението на човешките ресурси. Техни ментори бяха HR специалисти от практиката. Екипът, който се класира на първо място, получи така голямата награда да участва в конференцията на Българска асоциация за управление на хора. И да, на последната снимка виждате нашите студенти, които заедно със своя ментор бяха есента в София на това събитие. Друго, което предстои и е предвидено в работните пакети на проекта, една кръгла маса с представители на заинтересованите страни, която ще проведем сега през месец април, така че и много представители от бизнеса ще получат покани, за да се включат в нея. Като резултат от обсъжданията на кръглата маса планираме да издадем едно практическо ръководство, за което вече и доцент Антонова спомена. Така че планираме също така и няколко публични лекции да проведем до края на семестъра, насочени към нашите студенти
и на които ще поканим представители от бизнеса също да изнесат тези лекции. И друго, което така като заключителни резултати от самият проект, следващият слайд, да, ще бъде публикуване на колективна монография, обобщаваща всички резултати, които така сме получили в рамките на проекта, провеждане на заключителна конференция през 2025 година и другото, което планираме, надяваме се да успеем да осъществим, да създадем център по управление на човешките ресурси, така предмет на дейност, на който да бъде провеждане както на научни изследвания, различни експертизи, проучвания за различни потребители, за бизнеса, за публичната администрация и консултантска дейност, разбира се. Благодарим за вниманието. И аз ви благодаря много за много подробното представяне на един проект, който хвърля мост и сега ще го проверим това с следващите ни участници в този панел. Дали иновациите променят начина, по който управляваме човешките ресурси, може би може да ни сподели господин Тодор Петков, който управлява една от най-големите компании на територията на град Варна, KBC Global Services България. Тази компания има над 1100 служители тук в града, може би, базирана, но освен това тя обслужва KBC Group, което е голямата финансова група. Знаете, тя обединява множество организации, не само банка, застрахователно дружество и други организации. Тя обслужва над 11 милиона клиенти в Европа и има над 41 000 служители в цяла Европа, може би и извън Европа. Така че една компания, която е част от групата, която създава множество услуги, които се ползват от милиони хора, базирана тук и с нас днес е нейният управител, който ще ни разкаже дали в крайна сметка успявате не само в IT сферата и извън дигиталните умения на вашите служители да използвате възможности и иновациите, за които ставаше дума в научния проект, който се разработва тук. Здравейте на всички! Надяваме се, чуваме. Първо да използвам също да благодаря на Министерството на труда и социалната политика за поканата да участваме тук днес. Тъй като се намираме в Европейската година на уменията, днешната презентация в няколко слайда сме опитали да изведем 6, мисля, че бяха на брой умения, които са изключително важни и са извън дигиталните умения на нашите хора. Както казахте в анонса, наистина ние сме, аз така казвам, варненска компания с офис в София. Освен това, имаме наистина над 1000 служители и 1100 даже във Варна и още 100 в София, но това не е толкова важно. По-важно е наистина кои са те умения и качества, които ние като, може би, най-големия работодател за град Варна търсим в нашите служители. И затова решихме да ги изведем тук, защото смятам, че те ще са полезни и на вас и на всички останали, които ти първа ще се впуснат в своето приключение с някой работодател. Това, което също е изключително важно да кажа, че ние много добре си партнираме с Икономическия университет в различна тематика, изключително полезна, както и с другите университети в града, защото е много важно, пък и не само с университетите, и с ИКТ кластъра, много е важно тези умения да ги предадем в така много по-ранна възраст, даже още в възраст на гимназии и средното образование, за да може да подготвим ини кадри, които след това, след като завършат университета, да останат тук, да се развиват и да творят. Така че това, ако може, следващия слайд, в KBC тези умения, които сега ще ви покажа тук, те са 6 до голяма степен универсални, така че те няма да са такива, които ще търси само KBC, но такива, които ще са актуални и за другите компании в сектора. Ние ги наричаме горещите умения, като трите основни неща, които ние търсиме хората да се отнасят, когато са в офиса с уважение един към друг,
да се стремат към добри резултати и да имат едно отговорно поведение. Това са така и нашите трите основни умения, горещи умения, които ние стремим и всеки кандидат за работа и всички наши служители трябва да ги имат. Това са, така да кажем, базовите неща. Но сега, освен тях, ще ви покажа още 6 други умения, които са много важни. Средната възраст в компанията е, наистина са млади хора, 33-34 години, като за някои от нашите служители работата в KBC е първа работа в живота им, така че е изключително важно някои базови неща те да имат и да притежават като умения. Така че нека да отидем на първото, което е много важно, ако може следващия слайд, моля. Значи, на първо място това е работната етика. Какво имаме предвид под това? Хората се събират на едно място и често казваме на нашите служители, когато нещо правиш в офиса, помисли си дали ще го направиш вкъщи. Това е много важно, например, когато си в бюрото, ще кажете базови неща, но те са изключително важни. Да ти е чисто около бюрото, да си пребран, когато разговаряш с колегите, да не викаш, да не крещиш, да използваш един нормален език. Това са изключително базови умения, но тая работна етика, сякаш, не знам, по някой път някои неща липсват. Младите хора, тези, които са малко по-възрастни, сякаш тези неща са базови и се знаят, но при младите хора някой път това липсва, е много важно това да им се каже в самото начало. Така че тази работна етика е универсална, много базова, но е изключително важна. Начинът, по който се обличаш, начинът, по който се държиш. Това не е свързано с дигиталните умения, но наистина е базово умение, нещо, което е много важно за всеки, който започва работата си в KBC и на други места. Ако може следващото. Следващото, което е много важно, е аналитично мислене. Естествено, ние сме част от една голяма финансова група и като такива е много важно възможността за боравенето с по-големи данни, масиви, намирането на една връзка между цифри, факти. Така че това е изключително важно и по-важно е това как ти интерпретираш тези цифри, факти и данни. Така че интерпретацията и това аналитично мислене е изключителна важност. Защото не е само въпроса да правиш нещо автоматично, а всъщност да изведеш да стигнеш до някакъв извод и да можеш да го предадеш. Така че това аналитично мислене е следващото качество, което е изключително важно и ние високо ценим във всички наши служители или бъдещи такива, които ще се присъединят към компанията. Така, следващото умение, работа в екип. Както знаете, на днешно време по-голямата част от всички фирми работят в екип и работата в екип е още едно изключително важно качество. Това изисква и умения за водене на преговори, за нормална комуникация, ако щете за емпатия, за разбиране на другата гледна точка, да бъдеш отворен към по-различно мислене. Така че това са изключително важни качества, за да може да се изградат и добри професионални отношения. Да го правиш това с уважение към мнението на другия и да се стремите заедно да постигнете едни по-добри резултати. Така че и по този начин да се постигне една по-добра продуктивност и изпълнение на зададените задачи. Така че това е работа в екип. Моята презентация няма да е дълга, казах, че са 6, но че сме вече на 4-тия. Следващото е нещо, за което се говори изключително често и това е така наречената емоционална интелигентност. Значи това е уникално качество, ако ви е интересно точно какво означава, може да прочетете, има много информация в интернет, но човек е изключително ефективен в това, което прави, ако познава и може да управлява собствените си емоции. Така че емоционалната интелигентност е много важна, когато ти разбереш защо реагираш по един или по друг начин в определена ситуация, това ще ти помогне да бъдеш, първо да разбереш и второ да реагираш по най-правилния начин. Така че това не е изключително важно. Пак казвам, това не е някакво абсолютно изискване при началото на работата, но емоционалната интелигентност на днешно време може би едно от най-важните качества, за да бъдеш успешен. Така че за тези, които е интересно, искат така повече да разберат за това, има страшно много литература, какво всъщност означава емоционалната интелигентност. Но тя е изключително важна. Така, ако може да преминем на следващото. Гъвкавост и адаптивност. Аз всъщност се опитвам ще използвам един личен пример на моите деца.
да ги научат, че трябва да бъдат адаптивни. Опитваме се да предадем на тези, които имат семейство, знаят всякакви неща на децата си, за да бъдат те, да станат по-добри, по-успешни от това, което сме. Но това, което според мен е изключително важно в този забързан свят, дигитален, и говориха тук и преди нас за това, е да бъдеш адаптивен. Да бъдеш адаптивен, има всякакви думи на английски, които го описват това, agile, методологии на работа и всякакви други, но всъщност реалността е, че трябва да бъдеш адаптивен. Какво си има преди това е, че когато ти излезе някаква нова възможност или нова трудност, да можеш бързо да превключиш от една скорост на по-ниска или на по-висока, в зависимост от ситуацията. Така че гъвкавостта и адаптивността е много важна. Има някои хора, които са доста по-праволинейни, т.е. ти започваш нещо, захапва да го захващаш и след това не пускаш, но при нас в KBC въобще смятам в живота е изключително важно да бъдеш гъвкав и адаптивен. Така че когато промените дойдат към теб, ти да си готов да ги приемеш и всъщност всякакви предизвикателства да ги погледнеш от положителна страна и да вземеш максимума от тях. Така че това са следващото, те са даже две качества, но ние сме ги сложили в едно, хората да бъдат гъвкави и адаптивни и това е изключително важно за нас като работодател. Ако можем да преминем към следващото, иновативно мислене и усъвършенстване, мисля, че даже това е последното. Какво имаме предвид пред това? Говорихме си даже по-рано преди панела с ЕМО за това колко много възможности има за лично развитие. Значи едно време не беше точно така. Сега на днешно време всякакви курсове под всякаква форма, на живо, онлайн, може човек да започне да прави нещо друго. Въпросът е да има желание. Така че има изключително много информация налична навсякъде. Човек може да се захване с нещо и да започне от абсолютното нула. Тук ще използвам един пример. Преди години имах един колега, който се занимаваше с финанси, риск менеджер беше. И в един определен момент той реши, че иска да започне да стане програмист. Никога не е правил това, просто си взе една книжка, колегите ще знаят, Питон за глупаци, сега, for dummies на английски. Вие ги знаете, те са една поредица от книжки, такива ни жълти. И всъщност той в обедната си почивка започна да чете тая книжка. Накрая изчете, направи още 3-4 курса и започна да програмира на този език. Това е един език за програмиране. Сега в момента значи това се случи преди 7-8 години, в момента се намира защото наскоро говорих с него, Васко се казва момчето, за което говоря. Васко в момента е синьор питон инженер в централата на Лего. Изключително успешен. Значи той за 7-8 години той не беше виждал какво е програмен език, просто реши, че това му е интересно, взе си една книжка, прочете, следваше след това няколко курса и започна да го прави. С този пример, това, което искам да ви кажа, че умението на непрекъснато усъвършенстване е много важно. И съветвам всеки от вас, ако искате да промените нещо, и това си говорихме по-рано, само така носенето по течението не е достатъчно. Тоест човек трябва да се обърне наобратно, да започне да гребе, да направи нещо, за да може да промени и да придобие някакви нови умения, така че всичко е възможно. Мисля, че това е последния слайд, ако не се лъжа, от моята презентация. Благодаря. И аз ви благодаря. Универсални са тези умения, но смятам, че са ви полезни на всички вас. Благодаря ви. Много интересно се получи преплитането между това, което говорихме в сутрешните панели и това, което вие доказвате от практиката днес след обяд, защото всъщност вие потвърдихте вече казаното сутринта колко са важни метауменията, колко са важни меките умения, преносимите умения, тези, които важат за всяка работа, без значение дали си сменяш професията или не, защото в днешно време, пак с вашия пример, става ясно, че ние няма да работим една и съща професия, а студентите и младите хора със сигурност ще сменят не само длъжности, а много професии през техния професионален път. Само ако мога нещо да вметна, защото говорим за млади хора, не само за младите хора. Не само млади хора, да. Значи ние имаме, тъй като фирмата е млада и има много млади, аз казах 33 години, но примерно тази година това, което сме залегнали то е добре да имаш млади хора в екипа, обаче житейски опит е незаменим, така че за по-възрастните
присъстващи тук и служители. Не, нашия даже фокус е да взимаме служители даже без нужните умения, които се присъединяват към екипа, защото този житейски опит, който те предават на един екип, говорихме за работата в екип, е изключително важен. Така че никога не е късно, независимо на каква възраст си, да промениш курса. Искам да добавяме си. Благодаря. Това ми дава надежди. Както каза моя заместник министър, че ако случайно нещо се случи с нашето министерство, ето аз, например, мога да стана водеща, защото днес придобивам едно ново умение, което до сега нямах. Това беше в сферата, разбира се, на шегата, но това, което е много важно да знаем и днес се опитваме през целия ден с различните ни панелисти да го показваме, е връзката и взаимодействието между национални политики, регионални аспекти, европейски фокуси, в които ние се опитваме да адаптираме всичко, което правим, най-вече по отношение на, разбира се, темата за уменията, но темата за ученето през целия живот. На няколко пъти в различните панели се говореше за иновации и за това, че България има своето място в европейското семейство, което развива иновативни проекти. Има много представители на фирми и организации, които работят в сферата на иновациите и затова днес нашия последен гост, който ще говори на нашата конференция, е господин Димитър Василев. Той е представител на Европейския борд за иновации и ще ни даде една взаимовръзка между националното и европейското развитие на иновациите. Имаме ли достатъчно проекти, успяваме ли да се възползваме от финансирането, което се предоставя и успешни ли сме в крайна сметка, според вас, господин Василев? Благодаря първо за поканата на Министерството на труда и социалната политика и с уважение към колегите на сцената и към гостите в залата ще използвам катедрата да ви разкажа нещата, които съм подготвил. Можете съвсем спокойно да я използвате. Микрофоните оттам или? Микрофони ще ви пуснат оттам, за да ви е по-лесно. Ето аз ще се преместя така, за да мога и аз да ви виждам. Пуснати ли са? Чуваме ли се? Да. Добре, супер. Две неща искам да ви кажа. Първо, че съм изключително щастлив, че виждам над 90% жени в залата. Това нещо ме радва изключително много. И второто нещо, което искам да ви кажа преди да започна, че един човек от тази зала, ако излезе с променено мислене, че може да направи нещо и да стартира нещо, за мен ще е успех днес. Сега ще ви кажа нещата, за които съм се подготвил да ви споделя. Това е за възможностите, които ние от Европейски съвет по иновации предоставяме на иноваторите и на изобретателите в цяла Европа. Колегите от Европейската комисия ме посъветваха да започна с нещо по-нестандартно и да ви кажа, че ние инвестираме в всякакви научни фантастики. Буквално всичко, което сте огледали по телевизията, го финансира Европейската комисия и с едни големи цифри, което за някои хора 100 лева са много, за други 100 милиона са много. Сега ще ви поговоря за възможности, а не за пари, защото парите са средство за постигане на целите. Сега започваме с Европейски съвет на иновациите. Това е водеща инициатива на Европейската комисия. Другия слайд, ако може. Европейски съвет на иновациите е водеща инициатива на Европейската комисия за превръщане на революционни европейски научни постижения в революционни търговски предложения и за ускоряване на развитието на иновациите. Той е ключов градивен елемент в европейската екосистема и на новата европейска програма за иновации, като запълва една дупка, която има между подкрепата на научно-развойната дейност и частните инвеститори и пазара. Бюджета на Европейски съвет на иновациите по Хоризонт Европа е над 10 милиарда. Той има за цел да позиционира Европа като световен лидер в настояща вълна от дълбоко технологични иновации, иновации, които се коренят най-съвременните науки, технологии и инженерство. Подкрепата от генерирането на идеи от изследователи до тяхното комерциализиране и навлизането на пазара от страна на предприятия и малки и средни предприятия се предоставя чрез три основни схеми. Добре, как ще ми е по-удобно да ви го... Добре, явно така по-нагоре. Три са програмите. Едната е Pathfinder. Тя
финансира изследвания на ранен етап в областта на революционните технологии. Втората е Transition, трансформиране на резултатите от научни изследвания във възможност за правене на бизнес, и акселератор за индивидуални стартиращи предприятия, за мащабиране и за разработване на иновационни идеи, като има два начина за финансиране, които малко по-късно ще ви ги споделя. Подкрепата нашата надхвърля само финансирането, което ви споменах преди малко. Ние подкрепяме компаниите, като им предоставим възможност да се свържат с големи корпорации, специализирани инфраструктури, даваме им достъп до обществени поръчки с идеята да увеличим въздействието и вероятността за навлизане на други пазари, за мащабиране и за увеличаване на финансите, които инвестираме в компаниите. Самата комисия най-големият орган на тази комисия е Съвета по иновации, към който съм аз към борда. Тя е съставена от 20 от най-добрите експерти в Европа. Ако може следващия слайд, ще ви кажа малко повече за Pathfinder, програмата, която е насочена към подкрепа на новаторски научни изследвания на ниски нива TRL. Това е когато на някой от вас му хрумне идея. Тази идея, първата стъпка, която е да се валидира, някаква гениална идея видва или глупава идея, няма значение, просто трябва да се тества дали реално може да се приложи. Към момента са подкрепени 275 интердисциплинарни и трансдисциплинарни проекта на ранен етап с висок риск и високи печалби по програма Хоризонт Европа. Как работи програмата Pathfinder? Фокусирана е, както казах, върху интердисциплинарността и визионерския характер на технологиите. Програмата е отворена за всички области. Абсолютно всякаква идея, която имате, може да бъде финансирана. Също така има и целево финансиране по конкретни предизвикателства, които нашите проект менеджери определят всяка година, са различни. Осигуряване безвъзмездни средства в размер, тук идва малко с цифрите, ще си говорим, между 3 и 4 милиона евро за проект за трансгранично сътрудничество. Предоставя се възможност за последващи действия, осигурява се достъп до наставничество, менторство и работа в мрежа, до изкристализиране на потенциала на научно-изследователските резултати. Подкрепят се високорискови изследвания с голямо въздействие върху бъдещи и новосформиращи се технологии. Според независим анализ, базиран на методологията Innovation Radar, като се включват и резултати от предходни програми по Хоризонт 2020, 2,3 милиарда евро финансиране за такива гранични изследователски проекти са довели до 1686 уникални иновации чрез 438 проекта по Pathfinder финансиране. Това са почти 4 иновации от проекта. Ако може следващия слайд, на него ще ви кажа повече информация за Transition, който е нов инструмент, въведен в рамките на новата програма Хоризонт Европа и представлява уникална възможност за превръщане на отличните европейски изследвания в областта на дълбоките технологии в иновации. Той предоставя до 2,5 милиона евро, за да се създаде възможност на иновативни изследователи, спин-аути и малки и средни предприятия да използват обещаващите резултати от изследванията в областта на дълбоките технологии, да демонстрират и развият технологията и същевременно да разработят и усъвършенстват свои бизнес планове за конкретни приложения, както и се насочат към пазарна реализация. Това е вече когато идеята минава към на вашата идея се облече вече в някаква пазарна реализация, т.е. измислите продукта, който да бъде продаван. До сега по Хоризонт Европа са финансирани 140 проекта, като повечето от тях включват бизнес партньор. Как работи Transition? Той подпомага единичен бенефициент или консорциум, т.е. всеки един от вас може да бъде подпомогнат или голяма група от университет плюс фирми плюс НПО-та могат да бъдат подпомогнати. Отворена е за всички области, но предоставя целево финансиране за конкретни предизвикателства. Осигурява до 2,5 милиона евро за технологично и пазарно развитие, подпомага съзряването и валидирането на новите технологични идеи от лаборатория до съответната среда за приложение. Тук има много също интересен момент, осигурява достъп до Business Acceleration Service, услуги, които по-късно ще ви кажа за тях, които освен финансирането се оказват една от най-силните страни на подкрепата, която даваме на иноваторите и изобретателите. Предоставя се възможност за последващи действия чрез акселератора. Сега профила на организациите, които участват в Transition е следния. 31,7% са висши учебни заведения. Тук обръщам внимание към университета. Изследователските организации и технологични организации са 14,9%. Като
Малки и средни предприятия са 35,6%, НПО в частна полза са 15,8%. Може да минем на следващия слайд да ви кажа за акселератора. Точно така. Акселератора подкрепя стартиращи предприятия и малки и средни предприятия, които имат амбицията и ангажимента да увеличат мащаба си и се нуждаят от значително финансиране, когато свързаните с това рискове са твърде високи. Т.е. когато вашата идея е прекалено рискова, много нелогична да се случи, тогава големите фондове казват не може да финансираме, тогава идваме ние и даваме пари за тази идея да се реализира. Подкрепата се предоставя под формата на безвъзмездни средства, без придобиване на дялове от компанията или и чрез придобиване на дялове от компанията посредством фонда на Европейски съвет по иновации. Как работи акселератора? Подкрепя дълбоко технологични идеи с потенциал за разрастване на световни пазари. Обхваща всички технологични области, като се предоставя отново целево финансиране за конкретни предизвикателства. Осигурената безвъзмездна помощ е в размер на 2,5 милиона евро, плюс дялово финансиране до 15 милиона евро в един проект. В началото ви казах, че няма да говоря за цифри, но както виждате има много пари, които се дават за иновации. И от вас зависи дали ще почнете да работите в тази посока. Всеки може. След малко ще видите едни графики, които показват, че наистина много компании са финансирани. Програмата е отворена за стартиращи предприятия и малки и средни предприятия. Осигурява достъп също до бизнес акселератор услугите. Кандидатстването става чрез единно заявление за безвъзмездна помощ и за дялово финансиране. Минава през due diligence от Европейска инвестиционна банка и завършва с инвестиционно решение от страна на управителя на фонда. Към днешна дата над 2000 дружества са получили нашата подкрепа през съвета по иновации пред предшестващата ни програма по Хоризонт 2020 и въз основа на данните, които имаме от Европейската комисия, първите 2 години след като ние сме подкрепили тези дружества, те отчитат 35% ръст на заетостта си и 68% ръст на оперативните си разходи. Цялата кохорта от компании, които са подкрепени от нас и финансирани от 2014 насам е набрала над 12 милиарда евро под форма на последващи инвестиции в периода след инвестирането. Това означава, че тези инвестиции дават само старт за развитието на компаниите. На следващия слайд ще ви споделя за услугите, които предоставяме за ускоряване на бизнеса. Те са насочени за компаниите от портфолиото ни и за изследователи, като ги свързваме с корпорации, инвеститори, купувачи, акселератори, фондове за рисков капитал и много други. На графиката може да видите, че тези услуги започват от Pathfinder, минават през Transition и през акселератора, като през целият този процес осигуряваме на своите бенефициенти услуги за ускоряване на бизнеса, които включват достъп до консултации, достъп до бизнес партньори, достъп до иновационната екосистема и достъп до колеги. Също така предлагаме услуги за интернационализация на иноваторите, като организираме посещения на търговски панаири в Европа и извън нея и предлагаме улеснено навлизане на американския пазар. На следващия слайд ще ви кажа за 5 основни услуги за ускоряване на бизнеса. Няма да влизам в подробности. Те са програма за корпоративно партньорство. Свързваме бенефициентите нашите, които сме финансирали, с големи корпорации и с идеята да се сътрудничат. Техномаркет, това е програмата, която подпомага изследователите и иноваторите, които сме финансирали по Pathfinder и Transition в прехода им от лаборатория към пазар или как да направят пазарно внедряване на резултатите от научните си изследвания. Следващата програма е за съвместни инвестиции. През тази програма подготвяме бенефициентите си за следващите нива на инвестиции, като ги свързваме с около 800 инвеститора от цяла Европа и цял свят. Партньорство с екосистеми, тук темата е много дълга, няма да я отварям, който иска може да ме пита след това, и програма за обществени поръчки и иновации. За разлика от България, обществените поръчки в Европа са нещо хубаво. Европейския съюз насърчава бенефициентите по нашите програми, като създава обществени поръчки за техните продукти. Тоест работи се предимно с корпоративни купувачи, компании на комунални услуги, болници и градове.
Ако може следващия слайд. За портфолиото на Европейския инвестиционен съвет от началото на Хоризонт Европа през 2021 до сега сме предоставили над 4,5 милиарда евро в подкрепа на над 275 изследователски проекта по Pathfinder за новосъздаващи технологии, в които участват близо 1000 европейски международни партньори, 140 транзишън проекта за създаване на спин-офи и търговски възможности от резултатите от научните изследвания и над 500 стартиращи предприятия и малки и средни предприятия в рамките на акселератора. Тези подкрепени от нас проекти и бизнеси и дружества обхващат всички страни от Европейския съюз. Ако може на следващия слайд и извън него. На следващия слайд искам да ви покажа една малка съпоставка между проекти, които са финансирани с българско участие и проекти от Италия. Сами виждате каква е голяма разликата. И нещо, което се опитвам, откак съм в борда, да обяснявам, че изцяло зависи от нас тези цифри как се променят. Пак мога да ви кажа като човек, който съм вътре в нещата, че всеки един в тази зала може да бъде част от проекти, може да стартира проект. И всички заедно трябва да работим да достигнем поне цифрите на Италия, като според мен ние като българи сме доста по-иновативни и по-пробивни от тях. Нали, пак ви казвам, от нас се зависи. На следващия слайд искам да ви обърна внимание, че бюджета ни за 2024 е 1,2 милиарда евро, който е разпределен последния начин: за Pathfinder 256 милиона, за Transition 94 милиона и за акселератора 675 милиона. Към днешна дата е отворена процедурата по Pathfinder за предизвикателства и е отворена до 16 октомври тази година. По Transition е отворено до 18 септември. Акселератор е винаги отворен, т.е. всеки човек с компания може да кандидатства по всяко време, като тя е разделена отново на две. Отворена е за всякакви идеи и отворена за предизвикателства. Тук пак ще отбележа, че възможността е еднаква за всички изследователи и иноватори в Европа, за всички, които сте тук, и от вас зависи как се възползвате от нея. Искам да ви покажа един последен слайд, с който ще завърша. Това е пътна карта от идея до еднорог. И искрено пожелавам всеки един от вас да може да мине целия път, нали, да тръгне от началото и да стигне до края, с цялата подкрепа на всички българи, които сме в Европейската комисия, доколкото знам и всички министерства да стават за всичко, което правим, така че от вас зависи. Пак ви казвам, един от залата да излезе с мнението, че може да направи нещо, за мен днеска ще е успешен ден. Благодаря ви. И аз благодаря. Господин Василев, вие казахте, че ние като българи сме по-иновативни от, например, италианците. Аз съм убедена, че освен по-иновативни, ние сме всъщност и доста по-адаптивни и сме го доказали във времената на кризите, мисля, много успешно. Нямахме за цел да правим доказателствена част в нашата конференция, но това се получи по един съвсем естествен начин, което означава, че всичко, което сутринта си бяхме говорили, вие днес, сега в последния панел, по един или друг начин казахте, че е точно правилния път. Именно да продължаваме да се развиваме, да го правим заедно, съвместно институции, академична общност, глобален бизнес, регионален бизнес, национални организации, така че да се създават екосистеми, не само в областта на иновациите. С това нашата конференция наближава своя край. Бих искала да благодаря изключително много за търпението, за това, че останахте до края на конференцията. Тя за нас беше изключително важна, интересна. Ние също като организатори придобихме нови умения, докато проучвахме кои са най-подходящите наши панелисти, какви теми могат да развият пред нас, така че да бъдем полезни. С нас през цялото време беше фондация развитие и интеграция, които помагаха за жестовия превод.
През цялото време се стримваше в Фейсбук посоката избиращи страницата на програмата Развитие на човешките ресурси. Също видеото ще остане и ще може да достигне до доста повече брой хора, отколкото днес можеха да бъдат в залата. Позволете ми да ви благодаря и може би да пуснете видеото на кампанията "Време е за апдейт" по програма Развитие на човешките ресурси за финал. И от мен дълбоки благодарности. Много ви благодаря.